Георги Дянов за Каспичан ТВ. Здравейте! Днес съм на много специално място. Може би най-старото място на българите, на България. Близко до Плиска, до Преслав. Близко до Каспичан, любимото ми място на този свят. И къде се намирам, директно ви показвам. Добре дошли от Мадарския конник. Открит през 1872 година. Ето там се вижда релефът. Най-старият в Европа, между другото. Единственият каменен релеф в цяла Европа. Освен че имаме Пловдив като най-стар град в Европа. Имаме също това прекрасно място. Пълно с енергия, между другото. Погледнете. И лекичко там се е причупило. Да, сега не може всичко да е перфектно. Но това нещо горе-долу датира от 701 до 721 година. Според мен това е хан Тервел, който е обозначен там. Обяснението е следното. Имаме хан Тервел, който е пробил копие в един лъв. Нещо да символизира, че той побеждава византийците. И също така твърдение има, че има нещо свързано с хан Омуртак и хан Аспарух. Също така имаме кучето отзаде. И той естествено е на конник. Някои хора твърдят, че хан Тервел има някакъв триумфален израз. Има надписи около него, които аз от тук не мога да ги видя. Вдълбани са с гръцки букви там на гръцки език. И също така трябва да знаем, че е 23 метра от основата на скалата. Това е естествена големина и можем само да кажем, че това символизира или че е помогнал на император Юстиниан, както знаете, един от най-известните византийски императори, за да си възвърне престола, или може би той просто показва силата на нас, защото не забравяйте, че все пак това е първата българска столица тук до нас и също така нещо могъщо, началото на една империя, на един народ. Богинята Тангра, Дуло, тези думи веднага излизат като гледам това място и остава си загадка, но е нещо, което препоръчвам на всички, не само българи, а и чужденци да дойдат, за да го видят. Значи 1979 година в Луксор са избрали това място като ЮНЕСКО. Естествено, че ще го изберат, как няма да го изберат. И Георги Дянов за Каспичан ТВ. За мен е чест.